Давай, Андрея, дръж се! Няколко думи за YouTube канала на Атмосфера, Андрея. Ами, какво да кажа? Много е хубаво тук. Качай се нагоре. И какво още? Ами, много ми харесват ръководителите с пулт, не? Подмазвачка. Не. И е много хубаво на палатката. Навсякъде има боровинки. Добре, можеш сама да се закачиш. Ами, надявам се, да. Айде, това го закачи отстрани на инвентарника. Не това. Синята лента горе. Да. Това е за червеното. Да. Червения карабин. Муфата. Зави ли муфата? Добре, синия къде е? И той там. Ама този в лявата, в дясната ръка го пусни, закачи си го за седалката отстрани да не ти пречи. Прави сте. Ама не под кръка, че ще се оплетеш в него. Да кажем, че седалката ми няма да падне всеки момент. Къде го закачи? Защото... Айде, завивай муфите. И двете ли са завити? Да, вече. Една, две, три. Заседна!